Шампионът на България Лудогорец ще загуби един от основните си играчи. Шефовете на зелените няма да подновят договора на Станислав Генчев. Настоящият контракт на 32-годишният халф изтича в края на месеца, като в него имаше клауза за удължаване за още една година. В Разград обаче са преценили, че вече нямат нужда от универсалния футболист. В понеделник полузащитникът е бил уведомен, че е свободен да си търси нов отбор. Именно заради това Генчев не започна подготовка наравно с съотборниците си. Халфът присъства на първата тренировка на тима, но не се съвлече по екип и е изгледал отстрани в компанията на другия напускащ Емил Гъргоров. Освобождаването на Генчев е голям удар за треньора Ивайло Петев преди квалификацията за Шампионската лига. Специалистът разчиташе много халфа да помогне с опита си за достойно представяне в евротурнирите. В момента Ивайло Петев разполага на този пост с Светослав Дяков, Младока, Георги Костадинов и Мичел Бургзорг. Освен Генчев, Лудогорец се сбогува и Любомир Гулдън, чийто договор също изтича в края на месеца и няма да бъде подновен.